Понякога, дори често, се ядосваме на децата си. Чудим се, защо пак не слуша, защо направи така. А рядко се спираме и се питаме, а къде в мен живее това нещо, което не мога да приема в него? Децата не ни слушат, те ни усещат. Ние не възпитаваме с думи, а с енергията, която излъчваме. Когато в нас има напрежение, и в тях има напрежение. Когато сме тревожни, те също стават неспокойни. Когато сме спокойни и сигурни, и те се подреждат отвътре. Преди да викаме, можем да се запитаме. Какво в мен се чувства безсилно? Коя част в мен не е видяна, не е чута? Защото често не реагираме на детето пред нас, а на детето в нас. И когато започнем да лекуваме това вътрешно дете в нас, не с вина, а с разбиране, нещо се случва. Детето пред нас започва да се променя. Без наказания, без контрол, просто защото сме променили вибрацията. Децата не идват тук да ни слушат. Те идват да ни учат на любов, на търпение, на приемане. Когато следващия път поведението на детето ти те провокира, просто спри. Не се чуди какво му има на детето, а какво ти трябва да научиш за себе си. Когато се променим ние, децата просто ни следват.